Здравейте, аз съм Петър от DigiService и в днешното видео ще ви разкажа накратко популярните дефекти на камери Pentax K50, K500 и може би в следващото видео ще имате възможност да видите отстраняване същия дефект на K500. Това показва общо взето едно и също нещо, че камерите K500 и K50 и K30 включително имат един и същи DBC, това е диафрагмал контрол. Един и същи е парт номер, това е информация от кухнята на Pentax. Всичко останало като сензори, управление, платки и различни неща по камерите. Тези три модела са абсолютно различни, но единственото нещо, което им се чупи, да го наречем на жаргон, това е въпросния соленоид, който е част от диафрагмал контрола на камерата K50. В момента виждате на видеото как разглобявам апарата. Тук има малко игра с ефекти на Adobe Premiere, но за да не споменавам повече неща, за да не изглежда и като реклама, ще се съсредоточа като дам повече информация относно резервната част. Значи в началото на ерата на K30 и съответно след това K50 и K500, тази резервна част, която сега ще видите, която се подменя, беше част от диафрагмал контрола. Една част, която е много важна за управлението на блендата на обектива и която се сменяше доста трудно и беше доста трудоемко. Самия целият процес на подмяна беше доста трудоемък. Но с моя помощ и с помощта, предполагам и на други колеги от сервизите по света, Pentax даде възможност за поръчване само на тази част, вън въпросния соленоид, който ако запознати от вас с ровели за интернет, ще видят доста има информация и доста има коментари относно този проблем. Проблема се решава доста лесно, както ще видите във видеото, целият процес по разглобяване, сглобяване, подмяната на този соленоид трае не повече от 15 минути. Във видеото доста от кадрите са съкратени, но де факто това, което ще видите, че подмяната не е кой знае какво, но има своите скрити, да кажем, моменти, които ако не ги спазите и съответно не бъдат направени, камерата ще работи, да, но много бързо ще се върне в положението, в което е била преди да подменим, за по-любознателните и по-сръчните, ще кажа така, преди да подмените въпросния соленоид, трябва да внимавате с няколко момента. Трябва да имате оригиналната резервна част. Ето в момента се вижда. Опитва се да отстраня дефектния соленоид от така наречения DBC контрол. Де факто той работи, но не изпълнява, не изпълнява правилно функциите на функциите на DBC контрола. Подаването на напрежение към него е с много кратък интервал и трябва да бъде изпълнявано доста точно и акуратно функцията. Така, друго важно за този проблем всъщност, може при някой да се случва, при някой фотоапарати от този модел да се случва доста неопределено във времето, при различни условия, веднъж работи, веднъж не работи. В интернет ще видите, ако ви интересува, доста информация как разни мои колеги, да ги наречем, или хора, които имат желание да открият проблеми, да го отстранят без да купуват оригиналната резервна част или просто да модифицират стария, да речем, дефектирал диафрагмал контрол, правят разни модификации. Виждал съм от сорта пилене на самия соленоид, разбира се, подвижната част. Като аз лично съм правил същите експерименти, сигурен съм, че предполагате, че съм правил такива неща, но общо взето успеваемостта е била по-малко от 20-30%. Казвам го съвсем отговорно, просто защото загубата на време, която коства за разглобяване и изглобяване,
е достатъчно голяма, за да правим такъв тип упражнения, които са с предизвестен край. Ясно е, че рано или късно ще се върнат, ще се върне проблема и трябва да бъде отстранен този път с подмяната на тази част с истинска. Други важни неща, които мога да кажа относно този проблем, е, че при някои обективи с по-тегава, ще го кажа тегава в кавички, бленда, всъщност пружината, която връща обратно лоста на блендата на обектива, е доста по-тегава. Просто не знам каква е причината, но има такива, аз лично съм изследвал няколко десетки и съм стигал до заключението, че просто различните пружини, различните производители не обръщат голямо внимание, с изключение на Pentax, разбира се, не обръщат голямо внимание на тази пружина с нейната сила на опъване. И всъщност при определени обективи този дефект, черни снимки, както в конкретния случай, в това видео гледате, този дефект се проявява доста рядко. Даже мога да кажа, че при смяна на един обектив с друг, може да е абсолютно, например, давам два китови обектива с единия с, да речем, ремонтирана диафрагма. Обектива има някакъв проблем, е ремонтиран, в смисъл подменени са компоненти, включително и пружината, която връща обратно блендата, връща лоста на блендата, и обектив, който току-що излиза от, да речем, от фабриката, чисто нов купен обектив. Мога да кажа, че и при двата обектива фотоапарат с такъв дефект ще го проявява различно. И това е единственото обяснение, че обективи с по-стегната пружина на управление на блендата, говорим специално за Pentax, те по-рядко показват дефект. Те по-рядко всъщност имат проблем с фотоапарати с такъв дефект. И това е обяснено точно по този начин. Аз лично стигнах до този израз, след като няколко пъти слагах различни обективи с различни, от различни производители, да кажем на Sigma, на Pentax и на Tamron. И това, което установих, е, че при различните обективи фотоапарати с такъв дефект различно се държат. Та всъщност това е общото нещо, което иска да кажа за такъв модел фотоапарати с такъв дефект. За повече информация може да следите моят YouTube канал. Там ще получавате информация за, ако се абонирате, за нови видеа, и новите видеа съответно ще бъдат и на английски, и на български. До този момент не качвах видеата с български коментар, в смисъл с моят глас, защото де факто разбирате, че насочеността на видеоклиповете не е само България, ми в световен мащаб, разбира се, един интерес към информацията, която споделям. Видеата няма да бъдат чак толкова подробни. Едно на ръка е, че все пак това, което правя аз, не мога да го споделям на 100% с целия свят. А и другото, което е важното, че в крайна сметка винаги съм на разположение. Може да задавате въпроси, може да пишете, можете да коментирате дори видеоклиповете. Абсолютно ще бъда подробен в рамките на възможното от моя страна, да давам достатъчно информация, но тук в този случай, както е видно, вече за 10 минути, айде да кажем, както казах в началото, 15 минути, дефектът е отстранен, тества се, в момента се вижда на видеото как правя снимки с на различна бленда, с светкавица, без светкавица, и съм включил нарочно на дисплея хистограмата, на която се вижда, че общо взето експозицията е най-съща, буквално при различните скорости и различните настройки на фотоапарата с режим, в включен режим на приоритетна бленда, се вижда как на хистограмата буквално излизат почти едни и същи графики. В друго видео ще ви покажа какви са разликите. И така. Окей, това беше от мен. Благодаря за гледането и очаквайте скоро нови видеа от мен, Петър Петрунов.